Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. Строителният контрол спира отново строителството на небостъргача Златен век, който се намира в столичния квартал Лозенец. Строителството на сградата беше спряно през март 2019 година след началото на скандала Апартамент Гейт. Тогава поредица журналистически разследвания стана ясно, че високопоставени политици от управляващата партия на ГЕРБ са си купили от Артекс апартаменти, които не са на пазарни цени. Според началника на ДНСК Влади Калинов, разрешението за строителство на Златен век вече е изтекло. В студиото е Влади Калинов. Здравейте! Здравейте! Какво означава това, което взимате в момента като решение, че от тук нататък законно е до някаква височина, всичко отгоре вече трябва да се събори или какво? Това, което твърдим е категорично, след преглед на цялата документация, след преглед на множество юридически становища, след преглед на действията на държавната и общинска администрация, стигнахме до извода, че всички през цялото време категорично и ясно са обяснявали, че разрешението за строеж изтича на януари месец 2020 година, всъщност датата е 11 януари 2020 година. Това означава, че всичкото строителство, което е извършено след тази дата, е без разрешение за строеж и подлежи на премахване. Може ли да ни ориентирате от кой до кой метър е законно и каква е частта на метрите, които към момента стават незаконни? За да може да е по-лесно разбираемо, става дума за етаж и вертикали над този етаж, които са направили. С това, което казвате в момента, означава ли, че вие признавате, че поправката, известна като поправка Артекс в ЗУТ, е приложима към този обект? Така. Категорично смятам, че това е било и поведението на общинската и на държавната администрация тогава, когато се е случвало всичко. Тази поправка, която е направена на Закона за устройство на територията, регламентира извършването на строителството. Там вътре в изричен текст записано какъв е срока на разрешенията за строеж от тази категория. Разрешенията за строеж са определени като начало на изтичане на този 10-годишен срок, откриването на строителната площадка. Това нещо се е случило през 2010 година при Артекс, т.е. 10 години категорично изтичат на датата, на която те са открили строителна площадка, но 10 години по-късно, т.е. 2020 година. Такова е било поведението на общинската и на държавната администрация тогава, когато се е случило всичко. Имаме становища на регионалното министерство, имаме действия на общинската администрация, всичките в подкрепа на това твърдение. Че поправката се прилага по този начин, включително и имаме юридически становища, които потвърждават тази теза. От всичките становища, които събрахме, имаше две, които са, аз до сега ги наричам екзотични, но не е правилен термина, в смисъл, че двете са изключително крайни. Едното становище говори за това, че разрешението за строеж е с изтекал срок, т.е. до 2017 година. Т.е. имаме разрешение за строеж издадено от 2007 година, в 3-годишния срок от трите строителна площадка. В 5-годишния срок не е започнато строителство, затова се е получило презаверка. Тази презаверка е 2012 година. В момента протестиращите твърдят, че тази презаверка е новирала срока, но за съжаление, за какво да съжаляваме, в край на краищата в текстовете на ЗУТ има категорично определена дата, от когато се броят тези 10 години, т.е. до 2020, а не до 2022, както се твърди на всяка. Говорите за протестиращите от Артекс, предполагам, които в момента протестират. Точно така говоря за Артекс, а другото пък становище беше за това, че разрешението за строеж важи до 2030 година. И всяка презаверка, всяка преработка към разрешението за строеж, според уважаемият мен професор Герджиков, удължава срока на същото разрешение за строеж. Това беше екзотична теза, която беше подкрепена дълго време и заради това се наложи една поправка в ЗУТ, която коригира тия текст. Питам ви, защото през 2019 година депутатът от ГЕРБ Александър Ненков, който е и вносител на тази поправка, казва, че законът няма отношение към строежа, защото неговото приложение не може да се случи с задна дата, т.е. поправката в този закон. Значи ние не говорим за случване с задна дата. Към датата на влизане в сила на поправката, ние все още имаме действащо разрешение за строеж.
Случило се нещо много интересно в този период. Края на 2016 година и началото на 2017, когато Артекс подават заявления за втора презаверка на въпросното строително разрешение. Това случва декември 2016 година, след това февруари го изтеглят. Точно. Защо? Ами февруари го изтеглят, явно знаеки какво изменение в закона ще влезе. И как се знае това? Ами аз не знаех. Но ето ви един документ, който е подписан от Мирянов, отзад с жълт маркер е повдигнато. Това е документа, с който те искат изтеглянето на сумата, която са внесли за презаверката. Тоест, понеже нямам в момента време да го разглеждам целия, какво казва този документ? Ами това е искане до Столична община, което казва така или иначе, ние оттегляме нашето искане за презаверка на разрешението за строеж и в тая връзка моля да ми върнете парите, и отзад казва, че разрешението за строеж ще бъде валидно до 11 януари 2020 или 10 години от датата на откриване на строителната площадка. Това е буквално текста, който е записан там, над подписа на архитект Мирянов. Те с това оттегляне на практика си спестяват и пари. Те спестяват едни 260, точната сума не мога да ви кажа, ето 260 238 лева. Защото са знаели, че тази поправка ще бъде прият и гласуван. Ще влезе в сила. Тя вероятно е била гласувана, аз не съм имал информация за текста. А т.е. ние не знаем към този момент, към тази дата, дали е била гласувана или става въпрос само за внесено предложение. Точно 3 дена, мисля, беше след тази дата, вече закона е факт. И се изпъстяват тези 260 000 лева. Смятате ли наистина, че може да се стигне до реално събаряне на това, което се твърди към момента, че е незаконно от страна на контролиращия орган, този етаж и половина? Аз съм убеден в това, което правя. Ако не бях убеден, нямаше да тръгвам въобще в никаква посока. Питам ви, защото вие дълги години бяхте директори на строителния контрол в столицата. В София има ли бутнати незаконни сгради? О, разбира се. Всяка година имаше програма, в която ние сме изпълнявали премахване на сгради. Извън сградите, които са гета, има имаше опасни сгради, имаше сгради, които подлежат на премахване, имаше части от сгради, които подлежат на премахване. Но има много сгради, които са над 15 от години, хората живеят вътре и не могат да бъдат узаконени и си карат без акт 15, без акт 16 години наред. Има и такива случаи. Да. Това обикновено са случаите на строителство, което се е случило в 90-те години, когато фирмите все още не бяха толкова стабилни и имаше чести фалити. Имаме въпроси от Тошко Велчев, който казва: Административен съд постановява, че разрешението е валидно до 2028 година. Въпросителна. Така ли е? Имаме две решения на Върховен административен съд по случая. Тъй като в момента, в който ДНСК пуска заповед за спиране на строителството, важното да се отбележи, че причината за спирането на строителството са отклоненията, които са установени от одобрения проект. Никъде в текстовете на тези заповеди не е коментирано времетрайното на валидността на разрешението за строеж. Поради тази причина, след произнасянето на първоинстанционния съд, след това Върховният съд категорично е казал, че няма основание за разглеждане на въпроса с срока на разрешението за строеж, защото то е несъотносимо към делото. Т.е. аз по никакъв начин не мога да се съобразя с нещо, което Върховен съд е казал, че няма отношение към делото. И последно, за да приключим тази тема, вие казвате, че няма основание да имат претенции от страна на Артекс с 2 години увеличаване на срока на строителното разрешение, заради това, че бяха блокирани в работата си заради въпросното спиране от страна на ДНСК. Сега ще ви кажа. Не съм казал това. Казах, че единственият начин, по който може да действаме ние като държавна институция, е да спазваме закона. Никъде в нашия закон, в закона за устройство на територията, нямаме текст, който да ни позволява да удължаваме срока по тази причина.
в държавата единственият оправомощен орган да разсъждава по този начин, това е съда. Е, да, но вие това може да се използва и като бухалка, защото отиват се, спира се някакъв строеж за определено време, защото някакви нарушения са открити и оттам нададък на човека му изтича разрешението. За съжаление, в нашето законодателство няма похват, с който административен орган да може да издаде подобна заповед. В момента, в който тоест, това, което казваме, е валидно. Така ли може в някакъв момент да не да дойде да ни каже... Ако има злонамерено действие, защо да не може? И да се използва като рекет. И знам ли? Защо пък да е рекет? Общо, взето, не е моя, не е моя работа да коментирам случаи, които аз не знам. Аз мога да говоря само за настоящия случай. Мога да говоря за случаите, които са били в рамките на моята компетенция. В момента аз нямам никакво давление за това как да реша случая. Добре, приключваме с тази тема и да преминем по въпроса с строителството на Алепу. Този строеж там ще бъде ли заборен? Въпроса, който вълнува така много хора, които са възмутени от презастрояването на крайбрежието и включително и от това на практика изливане на бетон под формата на укрепително съоръжение непосредствено до брега. Тук нещата трябва да се разглеждат в две посоки. Веднъж е точно какво се е случило там на място и другата посока е защо това въобще може да се случва. За да могат въобще да почват да се случат подобни строежи, всичкото, което се е случило преди това, е много важно да бъде обяснено и да бъде потърсена причината, поради която обществото не е запознато с това, което е предвидено в устройствените планове. Тук имаме една ситуация, в която съгласно всички закони, Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, Закона за устройство на територията, Закона за опазване на биоразнообразието и така нататък. Всички закони, които касаят тази местност, формално са спазени. Имаме една рестрикция на Закона за устройство на Черноморската крайбрежие, което казва, че в такава зона не трябва да се случва строителство в разстояние от 100 метра от водата. В случая ние виждаме един строеж, който се появява доста по-близко, но в същия този закон са направени изключения, като този случай попада в тези изключения. Става дума за устройствените планове, които са влезли в сила към датата на обнародване на този закон. Това е обекта Алепу, можем ли да го покажем? Това е обекта Алепу, така както е показан от колегите, които са проектирали този обект. Само да видим дали блести. Некоректно, може да махнем първа страница. Да. Некоректното в този чертеж е обема на укрепващото мероприятие, което е дадено тук. Реално, на практика виждаме, че тук е дадено едно доста по-масивно укрепващо мероприятие. Всъщност, това, което сме виждали по телевизията, е изпълнена тази лилавата част, която всъщност, е. Но не цялата. Но не цялата, без тези... Само първите две клетки по вертикала. Първите две клетки по вертикала, нагоре, точно тази така, по вертикала тази. Нагоре. Нагоре, цялата вертикала, всичките, колко са 5 етажа, са изпълнени. Като не е изпълнено това напред. Това, което установихме при проверката е, че всъщност имаме разлика между одобрения архитектурен проект и конструктивния проект, по който изпълняваме укрепването. Парадоксалното в случая, това за първи път ми се случва, откакто имам практика в тази област, е, че имаме издадени две разрешения за строеж. Първото разрешение за строеж касае укрепване на това свлачище, което е направено по стандартния начин с изливни пилоти, които се изработват през сондажи и те само подпират ската. И той е проект... И без клетки разрешение. Вътре. Без никакви клетки. Този строеж, това разрешение за строеж не е получило реализация. Няколко месеца по-късно възложителите на строежа казват с официална декларация до общината, че се отказват от неговото изпълнение. Това, което се е случило тогава, е, че общинската администрация по никакъв начин не е реагирала и издала второ разрешение за строеж, което вече включва този вид укрепване, заедно с целият апартаментен комплекс, който се случва над него, пред него и навсякъде. Имаме едно разрешение за строеж, което е само за укрепване. Точно в един момент строителя казва ми, на нас не ни харесва, отказваме. Но това отменя ли самото разрешение, факта, заради това, че строителя се отказва? Отмяната трябва да се случи с акт на главния архитект. Той каза, вече не важи това. Това трябва да направи. Главният архитект трябва да го направи с официален акт. И сега в момента сме в ситуация, в която имаме две разрешения за строеж за един и същи обект. Такова нещо не съм виждал до сега, но ето и това видяхме. Имаме две разрешения за строеж. Едно от тях е нищожно.
Въпросът е кое? Ами обикновено второто. Защото не е отменено първото. Трябваше да има някакъв факт. По случай обаче имаме, се е сезирала прокуратурата, тя е направила протест до съда, в която протестира второто разрешение за строеж, като нищожно. Минало е на първа инстанция на Бургаския административен съд, където те са потвърдили протеста на прокуратурата и се обявили, че второто разрешение за строеж е нищожно. Има оспорване, предстои втора инстанция. Тук ние намеса не може да имаме, тъй като имаме производство. Обект, който е разглеждан от съда и ние не можем да се намесваме там. Другия факт, който на мен ми направи силно впечатление и съм недоволен от това, което се е случвало, е, че ДНСК тогава, към този момент, не си е свършила работата в два момента. Първият момент е тогава, когато е трябвало да разгледа издаденото разрешение за строеж. ДНСК по закон има задължение да разглежда издадените разрешения за строеж и ако намери пропуски, неправилно изготвени актове, да ги отмени. Вие за кое разрешение за строеж? Аз говоря за второто. Е, ДНСК как да знае, че първото все още е в сила? Не, че ги защитавам. Вашите предшественици, просто питам. ДНСК и е това работата, да следи всички документи. И тогава, когато направиш проверка за това, че има издадено едно разрешение за строеж, знаеш, че за там има издадено и предишно, което пак е функция на ДНСК да ги провери, би следвало да кажеш на главния архитект, извинявайте, тук имате издадено разрешение за строеж без правни основания, тъй като вече има още едно. Моля да направите необходимите действия, това да се случи както трябва. И някой в ДНСК носи. Тогава не е направено. Това е коментар вече на вътрешна дисциплина за това как се е случило. Има следващи действия, които също ме притесняват. Ако тогава беше проверено всичко както трябва, би трябвало да се установи, че има несъответствие между архитектурната и конструктивната част на чертежите и би трябвало да се потърси начин това да бъде отстранено. Тоест, ако ще се изпълнява само това, което в момента е направено, то би трябвало да бъде отразено на чертежите. Следващия момент, който е доста дискусионен, т.е. за мен е неправилно така да бъде подходено, е това, че единственото изискване при определяне на етапност на изпълнение, каквото в случая имаме, те са казали, че първият етап на този строеж представлява укрепване на свлачището, а вторият етап е апартаментното строителство, което ще се случва, би трябвало двата етапа да могат да се ползват самостоятелно. Фактите обаче са различни. В първи етап са разположени асансьори, стълбищни клетки и обслужващи помещения към... В тези лилавите неща, лилавите, които... Там върват по вертикала всичките асансьора. Те имат три възела такива, които са с вертикална комуникация, за да могат всички посетители от пътя към пътя от шофьорския плаж да могат да влезат до съответните апартаменти, за които става дума. Това нещо влиза в укрепването. Как укрепването може да се ползва самостоятелно, след като вътре имаш и друга функция? Те са съвместени две функции вътре. На всичкото отгоре тук имаме и едно обстоятелство, което също е дискусионно. Няма отделни конструкции между двата етапа. Имаме една конструкция, която представлява това нещо, което е излято. В момента железата от армировката са подгънати и те очакват следващия етап само да ги изправят и да продължат лянето на същата конструкция. Всъщност, напред към водата. Точно така. Всъщност апартаментите и укрепващата конструкция работят заедно. Те са всъщност една единна конструкция. Тук нямаме разделение на два обекта категорично. Другото, което установих при проверката на място е, че съгласно архитектурния проект е трябвало да бъдат изпълнени ограждащи стени в това укрепително съоръжение, които да затворят пространствата, които не трябва да се използват, които ще останат скрити вътре в самата конструкция. Твърдението е, че всъщност тази конструкция представлява само укрепване, тая клетъчна структура, но те не са изпълнени. И се питам тогава как може да въведеш в експлоатация нещо, което веднъж не е довършено, после не представлява самостоятелен етап. Нали, тия неща са доста дискусионни. Всъщност в момента това, което ДНСК може да направи и в момента тече обсъждане по този въпрос е дали да атакуваме разрешението за ползване, за да можем да направим някакви последващи действия. Въпросът, който е основен и стои тук, е за това как да се случат нещата така, че всъщност това укрепително мероприятие да запази някаква цялост, така че да може да закрепи този скат, защото нищо друго не е правено, освен това укрепване. Нали? Трябва да се види. Ама той това, че там има свлачище, е също доста дискусионен въпрос.
Аз не мога да коментирам действия на други институции. Тук имам официално писмо от Геозащита Варна, което казва, че там има свлачище. Не мога да го коментирам. Аз не съм специалист, не знам. И приемате, че има свлачище. За това разчитам на институциите, които са свършили някаква работа. Тук имаме N броя съгласувания, имаме... Но вие така както приемате на другите институции, така очевидно не приемате това, което са направили ДНСК в момента. Всичко... Аз това разбирам. И тук виждам, там където... Логиката е, че така там, както ДНСК не са направили, най-вероятно и други институции не са направили. Там, където не съм специалист, не трябва да коментирам категорично, това е моето становище. Каквото е записано в закона, което аз разбирам и мога да коментирам, там ще направя коментара. Идеята е, максимално да може да бъде запазено това свлачище, да не бъде активно. Това, което ми направи впечатление е, че всъщност такава клетъчна структура е направена само по дължина на шофьорския плащ, а в другата посока от към Свети Тома, изпълнено онова стандартно укрепване горе. Без клетките. Без клетките, само с изливните пилоти. Там имаме още неща, които констатирахме, които са особени. Зад тази стена какво всъщност минава тръбата, която е за дълбоководно заустване на пречиствателната станция, която пречиства водите, отпадните води на Свети Тома. Зад укрепителната стена. Зад укрепителната Тоест, стена. Ако се пукне тази тръба, трябва да се... Пукането трябваше да се случи още докато изпълняват укрепителната стена, защото има хоризонтални анкери, които са набодени през 2 метра. Ако има авария, ще трябва да купаят за стената. И тогава укрепването отива по дяволите. Това, което иска да кажа, че съгласно този проект, между двете укрепвания, това с клетъчната структура и това с изливните пилоти, е оставено едно пространство, което не е укрепено. След изгребването на пластовете от свлачището, изградената вече въведена в експлоатация помпена станция е с оголен резервуар, който почти виси във въздуха. В момента? В момента, да. Това е при проверката, която направихме преди 3 седмици. Там трябва да се предприемат незабавни действия, това нещо да се укрепване по спешност. Така че да няма авария, защото тази авария би могла да доведе до много неприятни вреди. Следваща тема, защото те въпросите вие може и да сте с идеята, че сте за малко, но въпросите към ДНСК са много. Защо ДНСК и към момента продължава да издава, да въвежда в експлоатация и да узаконява ВЕЦ-ове, които са направени в руслата на реки? Да обясня само за хората, които ни гледат, че дъното на реката е държавна, коритото на реката е държавна собственост. Водата е на Министерство на околната среда и водите. В закона за собствеността е записано, че всичките речни корита, когато са извън рамките на населеното място, представляват публична държавна собственост. Точно така. Ние имаме... Всичкото строителство, да. Заварих този проблем при мен. Направих проверка и се установи, че на територията на държавата има над 260 ВЕЦ-а, от които само 3 имат отстъпено право на строеж. И от които само един е построен, доколкото си спомням. Аз знам, че за 3 има процедура с отстъпено право на строеж. Това, което е било задължително да се случи преди издаването на разрешението. Имаме над 260 незаконни ВЕЦ-а. Зависи как ще го тълкуваме. Въпросът е, че през цялото време всички държавни институции и общински органи, независимо от коя точка в държавата, са издавали съответните документи, които са необходими за изграждането на това строителството, като всички са били наясно какво се случва. На всяка една приемателна комисия, навсякъде имаме подписите, дали било то на областен управител или на оправомощен от него човек, който би трябвало да следи за интересите на тази държава. И на представител на ДНСК също. Разбира се, че и на ДНСК. Документите, първото е документ за собственост, което се изисква. Винаги се изисква или нотариален акт, или учредено право за да се извършва строителство в определен имот, иначе това не би трябвало да се случва. По отношение на това, че и сега продължава тази практика, не е така. От близо година и нещо ДНСК не въвежда в експлоатация такива строежи. Което обаче не означава, че въпросът е решен. И какво правим с тези незаконни ВЕЦ-ове, защото ние им плащаме тока? За незаконните ВЕЦ-ове, всъщност, ние с министъра на регионалното развитие ще направим, може би до края на тази седмица, най-късно до средата на следващата, ще имаме докладна до Министерския съвет, за да може да бъде разгледан случая и държавата си намери правата в всички случаи, които са издадени до сега. Как може да стане това, да бъдат национализирани ВЕЦ-овете? Те голяма част от тях са свързани с политически фигури. За съжаление, не съм специалист
тази сфера. Единственото, което мен ми интересува, че трябва да се получи съответния документ, който да регламентира основанието, на което те се намират там. Не е ли по закон, когато нещо е построено на чужд терен, това, което е отгоре, да стане собственост на собственика на терена? Не съм юрист. Не мога да ви кажа такива случаи, в които да се получава такава експроприация на това, което се е случило. Още повече, че през цялото време всичкото, което се е случило, е било подкрепено от държавата. Става дума за обекти, които са свързани в националната енергийна система. Да, и ние плащаме тока, който те произвеждат. Те са построени незаконно в земя, публична държавна собственост, в нарушение на закон. Тук трябва да се търси отговорност на този, който ги е разрешил по-скоро, отколкото на този, който ги е изградил, защото независимо от това кой е там и какъв е, някой му е дал тая възможност. Какво може да е решението за тези решението? Решението за мен категорично трябва да се търси в посока държавата да получи възможността да управлява своите имоти и да каже своето мнение как да приключи случая. Дали ще бъде с някакво право на строеж, което ще се случи. В случая обаче имаме публична собственост. Как точно се случи? Това е да ги узаконите със задна дата и те да са получили нерегламентирана държавна помощ години наред да са ползвали. Аз лично не мога да коментирам това нещо. Единственото, което е важно, е, че трябва този въпрос да бъде поставен на Министерски съвет, тъй като той касае няколко ведомства. Това е освен регионалното министерство, Министерство на околна среда и водите и енергетика. Вие имате ли волята политическата да го решите този въпрос, защото собственици на тези вецове не са случайни хора. Те са свързани с почти всички представители на властта. Вероятно, като гледам от кога са се случвали тези вецове, това е повече от 20 години. Реализация на подобни мероприятия, даже и повече. Нямам идея кой е вътре, аз нямам вец и не съм изкушен от темата. Моето упражнение по тая тема е единствено да се опитам да вкарам документацията в реда, в който трябва да бъде. И ще го направите до края на тази седмица? Надявам се до средата на следващата, тъй като са изключително много ангажиментите, които в момента са ни натиснали. По отношение на шахтата Убиец пред болница Свети Иван Рилски, бих искала да ви покажа едни снимки, които бяха публикувани от Тихомир Василев вчера, на това какво има в въпросната шахта, как изглежда тя в момента. Колегите, предполагам, че ще могат да ги... Ето така изглежда вътре шахтата. Това все едно някой си е прибрал малко кабели вътре. Може ли да обясните според вас какво е това нещо, което виждаме вътре? Така ли трябва да изглежда? Това, което аз трябва да кажа е, че това би трябвало да бъде разпределителна шахта от електрическата система, която трябва да изглежда по различен начин от това. При мен пристигна жалба от едно сдружение, което постави няколко въпроса. Въпросът беше по отношение на законността на извършеното строителство там. Те визираха конкретно всичко, което е правено по тротуарите, включително и преместването на светофарната уредба, което се е случило годините назад. Светофарът е преместен отпред пред пешеходната пътека по посока на движението. И тази шахта, която вие показахте преди малко, се намира точно на мястото на стария светофар. Новия светофар, новата светофарна уредба е захранена точно тая шахта. Би следвало този, който ще я прави, по някакъв начин да отстрани това нещо тук. В смисъл, тая дупчица, която е направена там, трябва да се направи както трябва, но така. За да можем да говорим въобще за това какво се случва, трябваше да проучим и да получим съответната информация. По този повод изпратихме писма до главния архитект на София и до кмета на София, в което поискахме информация кога и как се е случило това нещо. От главния архитект на София там имахме два случая, които са визирани в жалбата. Един случай беше Гешов пред болница Свети Иван Рилски, другия беше на Пейо Тодоров и Гоце Делчев, влизането на Южния парк, където е правен някакъв ремонт на Южния парк. Изпратихме двете питания. От главния архитект на София дойде писмо, в което той каза, че при него не се съхранява документация, строителни книжа за това преустройство. А от Столична община дойде писмо, подписано от двама заместник кмета, в което се казва, че
това всичкото преустройство е извършено с строителството на подлеза на Гешов и Георги Софийски и е въведено в експлоатация за разрешение за ползване. Както знаете, всички разрешения за ползване за такива обекти от висока категория се съхраняват в ДНСК. Аз възложих да се направи проверка от специалисти, да видим какво има в тази документация. Всъщност четахме така наречения акт 16 преди разрешението за ползване. Това е акт, в който се описват всички строително-монтажни работи, които са подлежали на разглеждане тогава на тази комисия, която е въвеждала в експлоатация. Неща. Искате да кажете, че този сноп от кабели е с акт 16, така ли? Искам да кажа, че се оказва, че всъщност приемателната комисия е спряла около 100 метра по-рано в посока от подлеза насам. Всъщност, ако това е скицата на тази пешеходна пътека, за която става дума, всъщност приемателната комисия се е случила до тук. От тук насам всичко не е било предмет на разглеждане на приемателна комисия и не би следвало да бъде разглеждано като... Може ли само това да го покажем? Може, разбира се. И това, което ни казвате, че строежа, преустройството се случва на цялата ивица, така ли? Това отдясно, което виждате тази част, ето тук в дясно, това представлява болница Свети Иван Рилски. Отсреща е, да, отсреща е улица Света. Отсреща е улица Урвич, там е написано къде е улица Урвич. Улица Урвич, точно така. И това е спирката на автобусите от едната страна и спирката от другата страна. Точно така, преустройството се е случило подлеза, от тук нататък тръгват да влизат в подлеза. Точно така, до края на подлеза, до там е била приемателната комисия. А това нещо също е работено, но не е минала приемателна комисия. Това е работено, комисия. Не е въвеждено в експлоатация. Конкретно за светофарната уредба и нейното изместване няма никаква дирия в разрешението за ползване, че то е било предмет на тогавашно строителство. Още повече, към жалбата, която са ми дали инициативния комитет, са приложили две Google снимки, които са, значи това нещо, ремонта и преустройството е прието с комисия през 2013 година. Имаме тук две Google снимки, извинявайте, ще сложа очилата, че не виждам вече. Тези снимки казват, че през 2015 година светофара все още е бил на старото си място. Ето го светофара. Ето и другата снимка, която казва, че през 2019 година светофара вече е преместен. Значи, това е старото място на светофара, а това е новото място на светофара, където той минава от другата страна. Точно така. И ако видите на предишната снимка, има един господин с бели панталони, който стои точно върху тази шахта, за която става дума. Ако обърнете внимание на старата снимка, вие ще видите как няма следа за този кабел. Дайте да ви покажа какво точно трябва да видим тук. Ето тук ще видите, че има една податка, която подава кабела насам и той го... Към оградата. Не знам точно тук на тази снимка ли ще го видя или не. Не, това е друг момент. Всъщност имаме снимка, която видно, че кабела е излязъл от шахтата, минала е под настилката и е качен върху парапета. Вижда се, че тук няма да излиза кабел. Това е нещо, няма което кабел. Го имате на... Ето го там. Виждате ли го кабело виснал даже под парапетчето? Ето там има едно виснало част. Може ли да ми го покажете? Аз не познавам снимките и не ето мога тук, да се... Ето тук виси. Това е кабела. Той е минал тук подземно, качил се ето тук отгоре и е тръгнал насам, минал отдолу, продължава насам и захранва павилион. Ето го, значи всъщност това е нещото, което е въпросната следа от кабел. Това е кабела. Тук има това е кабела, който е направен след преместването на светофара, защото на предишната снимка такова нещо няма, нали виждате? Нямаме висящ. Да, тук изглежда абсолютно чисто. Тоест, в момента ние сме направили още едно писмо, което отново е ориентирано до Столична община, в което ние казваме, моля ви, в този период, който ние виждаме тук, вероятно се е извършила тази промяна, защото виждаме снимка на старото положение, на новото положение, моля да ми кажете с какви строителни книжа се е случило това, за да може да е ясно кое е пипал там. И за да обобщим, гледайки и правейки анализ на тези снимки, на това какво се вижда и какво не се вижда, къде се е счупило така комуникацията в институциите и къде би могла да се търси отговорност заради това, че едно дете на 16 години си замина, защото е стъпило на шахта. Вероятно някой е свършил
работата си не е добре. Въпросът е друг, че аз не мога да коментирам това, което е извън полето на моите разбирания. Аз мога да установя кога нещо е вършено и дали е вършено с съответните документи, за да може да търсим отговорност на този, който се е подписал по тези документи. Смисъла на съставянето на проектна документация е това някой да поеме отговорност за това, което се случва тук нататък. И точно това е предмет на това проучване, което правим. Има ли умисъл в това, което виждате, или от глупост е направено подобно нещо? Аз никога не мога да си представя, че някой нарочно може да направи подобно нещо. Аз лично никога не си представям такова нещо. Питам ви за по отношение на това, че проверката е спряла до някъде, приемателната комисия, а останалата част... Приемателната комисия е спряла до там, докъдето е било изградено съоръжението. Те са приели само това, което е било изпълнено. А след това? А след това другото как е правено, аз не знам, затова чакам да ви дадат информация от Столична община как са го правили. Нямате още документи не, за как не, се случва? Не, още няма, за съжаление. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще продължим да следим темата. За съжаление, едно момче на 16 години си замина, защото е стъпил, ходи по улицата. Благодаря ви. Архитект Влади Калинов, директор на ДНСК, гостува в студио България на Свободна Европа. Вие продължете да следите сайта на Свободна Европа за още новини от България и света. Приятен ден!